И здравейте, аз съм PikaBG и днес снимаме кандидатура за Candyland. Това е премиум сервер. И първото нещо, което съм построил, е това фонтанче, което трябва да бъде това нещо в центъра. Второто нещо е, има табелка, даже хаус, къщата. Това е верандата, тук може да се излиза лятото, зимата може. Това е тук масата за ядене и тук една автоматична хладилниче. Тук скачваме нагоре, виждаме една мъничка скромна спалня. Спалня е така по-добре. Ще мисля, или както и да е. И тук виждате един хубав полулей. Са лампи. Следващото нещо, което съм направил е този парк. Тук така, това е фонтанче, пейка, може да си седнете на нея, ето така. Така, другото нещо, което съм направил е този енчант, който мисля, че е до 30 лева. Да, и какво ще ми даде? О, това е добре. Тук има енвил пак. Тук чест. Крафтинг. И с последното нещо, което съм направил, е този ендер портал. И сега ще влезем за първи път в ендър. Да видиме. Извинете, че говоря малко по-тихичко. И надявам се да ме приема, защото много искам. Candyland, сервера, който аз правя сега кандидатурата за него, е премиум. Е за премиум и е привейт. Само одобрени хора. Ето виждате Glowstone. И надявам се да ме приемете. Аз бях PikaBG и довиждане.